Вредни ли са слънчевите лъчи? Ултравиолетовите лъчи са канцерогенни за човешкия организъм. UVA лъчи водят до остаряването на кожата и увреждат ДНК на клетките и така се образуват бръчки и туморни кожни образования. UVB лъчи директно увреждат ДНК на кожните клетки и водят до изгаряне на кожата, което е причина за рак. Как да се предпазим от вредните лъчи? Влажен лосьон със защитен фактор срещу UVA и UVB. Масла за слънцезащита. Морковено. Масло от семена на малина. Масло от пшеничен зародиш. Масло от авокадо. Носете дрехи от полиестер, ликра или друг синтетичен материал, както и лен. Шапки с широка периферия. Слънчеви очила с поляризирани лещи и UV защита. Гледайте здравните съвети по Code Health TV, защото здравето е въпрос на знание.